И аз реших така, да съм по-обхватна и за да мога да ви покажа как аз прилагам Aloe Vera продуктите в моята практика, да ви разкажа за един случай на една жена, която така беше съвсем наскоро в нашата клиника, една типична пациентка, българка на 43 години, която е с регистриран захарен диабет тип 2 от около 6 години, или поне тогава е поставена диагноза, вероятно тогава се е изследвала. Метаболитен синдром или синдром на кучето, което си гони опашката, или когато пълнеем от въздуха, или инсулиновата резистентност, при която каквото и да хапнем, то не може да влезе в клетката и да се превърне в енергия, а се натрупва под формата на мъзнини. Пациентката се представи, разбира се, освен с едно нормално телесно тегло, първа степен на затлъстяване, т.е. Body Mass Index над 30, и с една доста повишена обиколка на талията, натрупване на мъзнините около корема, което от своя страна, знаете, крие и други рискови фактори за органите, разположени в коремната кухина и най-вече лабораторията на нашето тяло, черния дроб. Кръвната и захар на главно, горната граница на кръвната захар е 5,96 ммол за литър, нейната беше между 6,9 и 7, та даже понякога и 8 ммол на литър беше регистрирала. Висок холестерол имаше над 7 и така сравнително високи триглицериди, т.е. класическа картинка, разгърнат казваме метаболитен синдром. Беше имало епизоди на високо кръвно налягане, с регистриране на систолично налягане 170, даже понякога 180 или 160 на 110, 90. Имаше лабораторни и образни данни за стеатоза. Стеатозата е затлъстяване на черния дроб, т.е. повишената обиколка на талията беше стигнала до там, че голяма част от черводробната тъкан бе заместена от мазнини, от масни клетки. Така че с сигурност се беше отразило и на черводробната ѝ функция, без да е алкохолик. Тя пътят на развитие на тежките черводробни заболявания, дали ще бъде от затлъстяване или от алкохол, е един и същ. Стигаме до една и съща крайна точка – цироза. Освен това имаше висока пикочна киселина, т.е. повишена киселинност на кръвта, пушачка. Разбира се, тя твърдеше, като е от този тип пациенти, които да ги попиташ, пушите ли? Не. 5 цигари най-много и пиете ли алкохол? Не, една 2 чаши вино. Нали, така, битовото пиене, дестресиращото ни, т.е. тя наистина беше болна от болестите на съвремието или от болестта на съвремието, или от болестта резултат на изключително стресирания начин на живот, иначе голям началник на голяма фирма, менеджер с много отговорности, с семейство, тичаща, караща и така нататък, кола. Какво се случи? Премина на антидиабетна терапия с лекарства. Няма как, нямаше как при такива стойности на кръвната захар. Първата линия на лечение е метформин по 2 грама дневно, като въпреки прилагането на метформин продължи да бъде с субоптимален, т.е. неоптимален контрол на кръвната захар. Антихипертензивна терапия или лекарство за кръвното налягане, само един бета-блокер се добави. Промени си хранителния режим и до някаква степен, но това, което не ми беше казала, е, че регулярно приема лаксативи, разхлабващи средства в повода и на хроничен запек. Казвам хроничен, тя твърди, че никога не е помнила за период от живота си, в който да е имала нормално ходене по туалетна. Какво направихме? Освен че продължи да приема метформина си, освен че продължи да приема антихипертензивната си терапия, казахме и да спре лаксативните средства и добавихме, в случая аз, Aloe Vera гел за пиене с праскова, който, както ви обясних, е подходяща хора с нарушение на въглехидратната обмяна. Добавих и задължителните омега-3 масни киселини поради нарушение и липиден профил. Добавих и антиоксиданти под формата на мултивитамини и пробиотична добавка, която абсолютно задължително се добавя при всички хора, които имат каквито и да е проблеми с теглото, защото пробиотиците са тези, които чието генетичен материал обуславя до голяма степен това как ще се развие нашата редукция на теглото и дали ще има ефект, дали ще си върнем началните килограми. И всъщност това, което се случи, е така наистина впечатляващо, защото заедно са 3 месеца на фона на един нормален, нормокалориен хранителен режим, балансиран, без кой знае какви рестрикции, без дори да спираме виното ѝ, дето се казва. Тя нормализира нивата на кръвната си захар, нормализира ги, казвам, т.е. те паднаха под 5,9 на гладно, това си е оздравяващ ефект почти. Нормализираха се нивата на пикочната киселина
респективно станаха съвсем нормални стойностите, т.е. локализира се тялото и с други думи. Артериалното налягане не стана съвсем нормално, но значително по-добре и достигнахме до момента, в който се махна антихипертензивната терапия, т.е. махнахме едно хапче от цялата терапия, заради това, че нормализира артериалното налягане. Стеатозната болест все още я имаше на ехо, на ехография, т.е. виждахме, че все още има петънца от отлагане на мазнини в черния дроб, но лабораторните данни показваха нормална функция. Нормализираха се асата, лата и гама ГП, трансаминазите или чернодробните ензими. Освен това, тя отслабна и нали, напълно всичко това, това беше така много приятен ефект. Body mass index и стана нормален, 25, не съвсем не супер, но в сравнение с преди. И също един голям успех, тя започна да ходи регулярно до туалетна, без да приема лаксатив, което за нас беше много важно, тъй като приема на лаксативи води до привикване и никак не се препоръчва така да бъде регулярно. Да, може, когато човек има нужда, изписан от лекар, но сам на своя глава, постоянно, цял живот, това със сигурност няма. Има временен успокояващ и улекващ ефект, но със сигурност дългосрочен аспект не е добре, тъй като се губят и много минерали през червата и наистина се достига до една диселектролитемия. И другото нещо, с което можем да се похвалим, е, че тъй като тя се мотивира от всичките тези здравни аспекти, намали и тютюнопушенето до 2-3 цигари дневно, което си беше наистина голям резултат, защото т.е. това означава, че ние сме подействали на малко или повече на психиката ѝ. И това се случва с всички пациенти, които са правилно терапевтирани. И искам да кажа с този случай, че мястото на хранителните добавки при болните хора е съвсем уместно и съвсем реално, и той те допринасят за допълнителното изцеляване, за по-доброто лекуване и за една наистина добра съпътстваща мярка при тези хора, както и при здравите, разбира се. Но ние ги използваме и не ни е страх и съвсем отговорно можем да се похвалим, че и пациентите са много доволни. Жената в случая продължава да приема aloe vera, много е щастлива от приема на гела. Освен, че така можем да кажем даже, че е пристрастена, защото доколкото последно ни казват, ти го поръчва на предварително, за да има за 3 месеца напред, не пътува без него. Това не е лошо, да се пристрастиш към aloe vera, не е като да се пристрастиш към цигари или нещо, вреден навик. В никакъв случай, така че ето една много уместна намеса. И другото нещо е, че ако още няколко месеца продължава да има нормални или ниски стойности на кръвната захар, най-вероятно ще спреме и лекарството за диабет. Т.е. тя ще бъде съвсем здрав човек. И то най-вероятно.